Мали, професионална фирма за хамалски услуги, вече години наред сме доверен партньор на домакинства и бизнеси, когато става въпрос за преместване, къртене, извозване или почистване. При нас няма празници, няма почивни дни. Работим всеки ден бързо и надежно, защото знаем колко е важно за клиента нещата да се случат на време. А през летните месеци сме на разположение от 7 сутринта до 11 вечерта, за да сме още по-гъвкави и удобни за вас. Предлагаме всичко под един покрив. Преместване на дома или офиса, къртене, чистене, извозване, изхвърляне на стари мебели, почистване на мазета, тавани, гаражи, извозване на строителни отпадъци по лицензирани депа. Разполагаме с голяма бригада, собствен транспорт, техника и опит в координирани и мащабни премествания. Реагираме в рамките на час след обаждане и насрочваме безплатен оглед, за да преценим какво точно ви трябва, без скрити условия и без изненади. Ние знаем, че когато става въпрос за хамалска работа, доверието и точността са всичко. Затова клиентите ни се връщат отново и отново. Нашата цел е не просто да пренесем или почистим, а да свършим всичко, така че вие да не мислите за нищо. Свържете с нас още сега.